Здравейте! Това е достъпът до нашата система. Сега ще презентираме модул продажби. През този модул се осъществяват всички търговски дейности. В основния прозорец има списък на продажбите, където има филтър за състоянието й, т.е. дали е в етап оферта, поръчка или вече е преминал в продажба. Всички те са с една и съща структура. Сега ще разгледаме малко по-подробно една оферта. Самото меню може да се редактира тук от моливчето. Примерно, клиента може да го сложим отпред. Отваряме една оферта. Има полета, в които следва да се попълни определена информация. Те са важни според дейността на компанията и по-скоро какво иска тя да получи като статистически данни. По-подробно попълване на всичко, по-добра и точна статистика получаваме накрая. Иначе системата позволява и по-малко попълване на данните. По-подробно за статистиките ще разгледаме в друго видео, модул статистики. Ето. Всички оферти, поръчки, запитвания си имат чат. Така цялата комуникация между потребителите е на едно място. Имаме коментари, които са вътрешнофирмени и целят вярното и точното предаване на информацията. Имаме и коментари, които са насочени към клиента. Те за улеснение излизат отдолу в офертата, която се генерира от системата. Тук вече тези коментари са насочени пряко към клиента. Имаме и данни на клиента, като информацията излиза от модул контрактор, който ще разгледаме подробно в друга презентация. В този таг продукти се въвежда всички продукти, които са ненужни за офертата, които също излизат от друг модул, който се казва активи, който също ще разгледаме в друга наша презентация малко по-подробно. В прикачени могат да се прикачват файлове и снимки. Системата позволява да бъдат обвързани и с модул библиотека. Всеки потребител добавен тук получава нотификация. Те са важни за всяка една система, т.е. получават напомняния за срокове и определени задачи. Тук вече виждаме как офертата е обвързана с конкретна продажба или продажби. Самия модул продажби има други спецификации. Като всяка една оферта може да има предварителен характер, който се казва запитвания за оферта. Тук върху сумата на себестойността на продуктите се начисляват всички разходи и печалба. Така стигаме лесно до една ценово издържана оферта. Това меню може да се използва, може и да не се използва. То просто може да елиминира грешките при оформяне на офертата. В типовите оферти могат да се качват шаблони на готови оферти. Имаме и други подменюта, които спомагат за изготвянето на една конкретна оферта. Респективно, всяка одобрена оферта преминава в продажба. След това, много лесно и бързо може да се превърне в фактура. Тук вече влизаме в модул фактури, който ще покажем в друга наша презентация. Когато сме готови с всичко, можем да изпратим директно през модул имейл
или да се генерира в желан от нас формат. Най-често го правим в PDF. Това беше най-важното от модул продажби. До скоро!